Ако всички ние, които живеем извън България, се обединим и всеки един реши да помогне на народа си, какви чудеса бихме могли да постигнем? Родолюбиви българи във Великобритания създадоха Ангели за България, благотворителна организация, направена с идеалната цел да обедини българите в чужбина да помагат на народа си. Тяхната помощ вече е достигнала до над 2000 домакинства под формата на дарения и полезни инициативи за самотни и бедни хора, центрове за деца и възрастни с увреждания, болници и училища. Имаме основна кауза, която е осигуряване на пакети храни за спешно нуждаещи се, предимно самотни възрастни, деца в неравностойно положение, инвалиди, хора, които наистина имат нужда от помощ. Тази кауза изпълняваме всеки месец и тя е нашата основна кауза. Сдружение Бъдеще за децата е организация, която подкрепя деца, младежи в риск и техните семейства. Имаме нужда от дарители, които ни осигуряват храна, които ни осигуряват помагала, бебешки пилени, детски адаптирани млека. Договорихме се с организацията Ангели за България всеки месец те да ни осигуряват бюджет, с който ние да можем да купуваме храна за 60 домакинства. След няколко посещения в болниците в Лондон с малкия ми син, видях колко голяма полза има върху него детския кът, разположен там. И си казах, защо не и да няма и в нам в българските болници детски кътове, за да могат децата да се разнообразяват и да преживяват по-добре престоя и лечението си в болницата. Българи, живеещи в чужбина, изграждат детски кътове в държавните болници у нас. Идеята е на дамите от благотворителната организация Ангели за България в Лондон, но каузата подпомагат наши сънародници от всички континенти. Само за няколко месеца са обособени специални кътове за най-малките пациенти в болниците в Благоевград, Дупница, Ихтиман, Самоков, Велико Търново и Пазарчик. Вижте повече. Първият детски кът е изграден в края на ноември в болницата в Благоевград, а ползите от него отчитат и родители, и лекари. Ми доста интересно, забавно е за децата, играят си, защото само в стаята за тях е скучно. Ай, тук, ето виждаш го, веднага почна да играе. Малките пациенти на Ямболската болница вече си имат стая за игри. Цветното кътче е дарено, а веселите стенописи са нарисувани от даровити медицински сестри. Благодарение на фондация Ангели за България, второ педиатрично отделение в Бургас, разполага със специално помещение за игра. Развлекателният кът вече се използва от настанените в отделението деца. Оборудването се опитваме да бъде еднакво за всички кътове. Имаме нужда, разбира се, от даренията. Самата организация се финансира дарения на българи, живеещи в чужбина. Всеки месец отделяме по един и същи бюджет, една и съща сума. Това, което правим е, закупуваме мебели от България и ги изпращаме директно на болниците, а самите играчки са дарения от българи, живеещи в чужбина. Ние ги събираме, опаковаме и ги изпращаме директно на адреса на болницата. Ангели за България преди няколко месеца писаха на нашия служебен имейл. Само за няколко дни беше организирана първата акция. Тематично тогава в района на Перник имаше наводнения. Ние подпомогнахме с хранителни продукти пострадалите семейства от наводнението в Пернишкия регион. Тази днес тук ни е четвъртата и най-мащабна, която правим с тях. В конкретния случай брикетите са на стойност 14 500 лева български. Още една верига е така успорна. Това е въпрос за 50 тона екобрикети, които ние ще доставим в 50 домакинства. И това са хора, които са нуждаещи се, изпаднали в немилост по една или друга причина, но хора, които не получават помощ от държавата или други социални помощи. Всички имаме роднини, майки, бащи, баби, дядовци в България. Нека да се обединим около тази идея, нека да помогнем. Колелото се върти и това може да са нашите баби и дядовци утре. Моля ви, намерете ни във Facebook, нашата интернет страница,
Присъединете се, разпространявайте ни и нека заедно правим добро. Безплатни прегледи за хора, които имат труден достъп до медицински грижи и живеят в отдалечени села, за това работят от Организацията за българите в чужбина «Ангели за България». Започнаха вече и първите профилактични прегледи на живеещите в две села в Пловдивско, за които някой това е първата лекарска консултация от години. Повече от 60-70% от хората, които идваме сега в тези села, те не са здравно осигурени. Безработни са, нямат работа, не са пенсионирани, защото нямат трудов стаж. Нямат личен лекар и те нямат елементарни здравни грижи, здравно обслужване тези хора. Недопустимо е в 21 век да има села, които години наред не е стъпал лекар. Недопустимо е мигранти от България да пращат пари тук при нас, за да финансират организации в България, които да търсим начини как да закараме лекар, примерно в някое село. Не може 80 годишни възрастни хора да няма кой да им премери кръвното, да няма кой да им даде, да им изпише рецепта за високо кръвно. Възрастни хора, които трудно могат да стигнат до кметството, а камо ли да отделят пари от пенсията си, за да отидат до по-големия град, да се наредят пред някоя ДКЦ на опашка и за да намерят своето GP. GP-то трябва да е там при своите пациенти. Не може да променим разрухата в сградите и в начина на живот, но можем да променим малко нещата в душите на хората и по отношение на здравословното им състояние. Ангели за България има висша цел. И тя е да обедини българите зад граница в полза на народа си.